Бих казала, че най-интересното нещо беше, че отидахме в аквариума в Пловдив, точно след като гледах филма с Аватар и просто усетих тази връзка с рибите, което според мен е най-важното от филма, а не тези глупости, които даваха с военни действия. По принцип, аз си имах връзка с рибите и преди, доста сънища с тях, но в момента, в който гледах филма, усетих още по-силна връзка. Всичките риби в аквариума дойдоха при мен, гледаха ме. Това е доказателство просто, че разговарям с животните. Децата ми също го усетиха, не можех да се отлепя от аквариума. Викаха ме, крещяха до мен. Аз просто исках да стоя до аквариума. Исках да си говоря с рибите. Това е невероятно усещане. Не знам дали сте го усещали и вие. Отидете в аквариум да видите.